Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Уреди за дома. Новите бойлери Дипломат в магазините, където мислят за вас. Леко така е приведен, лекичко така е приведен и като идва при тебе, тогава, кои ще се, имаш ги 10 лева, видиш, 10 лева, 10 лева, ще ги върваме, 25 лева, кои ще се, вече работа, мая, вече приникат, кои ще се, тук е представлението, жизнь, а Пешо, я кажи сега за балкански синдром, декора, добре ли му прави? Я ще не го направя добре, я беги от тук, какво ми се подиграваш, кой искаш ти, беги от тук, какво сте се, кажи, ти как си ги дачи. Пешо, предполагам ли леко... Леко така, А Пешо, колко време ще трябва да го правиш този декор и така нататък? Какво тук, тук ще да са, за един час ми трябва да тук, Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стилян Димитров, Funkhead Stars. Юху! А вие сте с най-яката рубрика Пловдиву. Защо яка? Не знам защо яка. Всъщност, просто аз съм як. И така спирам да си правя самореклама. Време е да превключа, т.е. да насоча рекламата към друг човек. Човека, който ще ми гостува днес, знае френски, знае и български. Знае как да свържа кабела и деца вика да хване уникална цифровизация, картина и така нататък. Представям ви Любомир Ковачев! Здрасти! Много ми е драго наистина. Щастлив съм, че ми гостуваш. Как се чувстваш? И втори въпрос е как да го свържа младеж? Добре, това беше много дана как да го свържа младеж. Вече сме минали на цифров режим. Даже не знам дали нашите зрители ще гледат на цифров режим. Както и това е минало шега. Ама все още свързват с рекламата, нали? Еми, то е нормално те свързват с тази реклама, тъй като миналата година беше такава хитова реклама и за първи път България минаваше от аналог към цифров. Да. Цифрова телевизия. От такава гледна точка, че беше просто прекалено много излъчвана. А откъде да си купя огън кафе? Огън кафе? Ма ти сега ще кажеш всички реклами, в които участвам. Го, естествено. Днес наистина се радвам, че си ми на гости. Всъщност, как е на френски здравей? Може да кажеш само бонжур. Бонжур! Супер! Днес съм избрал една сцена от филм, в който ти участваш. Филма се казва Чужденецът. Да. Там играеш французин. Хората, които са гледали филма, знаят за какво става въпрос. Тези, които не знаят, той играе французин, влюбва се в едно момиче, отива да я търси. И се изгубва. Попавам при погрешното село. Попавам в погрешното село и попавам на едно друго момиче, което... Също се казва Магдалена. Точно така казва се Магдалена, но не е тази Магдалена, която аз търси. И така семейството на погрешната Магдалена почва да ме преследва, защото те си казват, той е французин, богат французин, трябва да... Хубава скъпа кола, да. Да. И те подготвят за сватба, там цялото семейство се събира, гозби, ястия, едни раки, скъпи приятели, вижте сцената и след това ще се върнем, за да ви кажем какво ще готвим. Юху! Аре, Жоре, станувай! Готови сме, ай! Здрасти, Жоре! Магдалена нещо още не има, ама ще дойде всеки момент. А това са другите ми три щерки. Айде, седайте! Людмила! Жерар! Калина. Жира. Петринка. На баба ми съм кръстена. Жира, омшонте. Е, това тук всичкото го правия до сега. До сега го готвия момичетата. А е, тая съм я правил преди 20 години. Гледай.
70 градуса е. Е такива случаи я паза специални. Силничка, ама мажи сме се пак. Айде сега за бъдещето семейство Магдалена и Жорето. На здраве! Айде я! Така че те предупредихме, Жоре! Взет като мед! Пловдивуд! Това беше сцената, кратка, но съдържателна и много питателна. Вътре в тази сцена три момичета вкарват ястия. Да, и сега ще направим лозови сърмички. Лозовите сърмички. Ти знаеш как се приготвят тези лозови сърмички? Не, обаче имам рецептата. Имаш рецептата? Ма искам ти кажа, че аз не знам как се приготвят тези лозови сърмички. За това съм създал тази рубрика. Значи ще го направим заедно. Заедно. Ще се справим сега заедно. Аз съм ги кръстил лозови сърмички по-младоженски. А, по-младоженски? Накратко младоженски лозови сърмички, да. Мадам, аз жиреву да монобий сонс. Преди да тръгнеш да учиш актьорство, ще си поговорим за това. Да. Ти започваш да учиш в УНСС. Да, за да не влезе в казармата. Защото в казармата не ми се плаши. Да. Просто иска да избегна казармата. Завърших училище, не знаех какво да правя. Бях на 17 години, тъй като аз тогава в това училище, в 142 училище, като беше с напреднал френски език, аз не карах подготвен, а направо бях директно, изкарах предварителни изпити. И бях на 17 години, като завърши, не знаех въобще какво да правя. И след една година трябваше да влезе в казармата. И нашите ми казваха, добре, какво ти трябва нещо да запишеш да учиш. Да. Аз мога да кажа, че не бях много силен ученик. Не съм от тези ученици, които са обичали много да четат, да учат. Бях по-скоро да бягам, но бях едно малко така, как да кажа, пиш на менце. Возеве дон селю и нон тяло писонс. Започваме, да, ето ти да бебе лука. Добре. Аз имам морковчето и къде да го настържа? И ми трябва... Чиник ще го настържа, да. Добре. Аз си предлагам първо е тук да го настържаме и после ще го сложим в чиник. Мислиш ли? Да. Добре, добре, ще, да. А, е, така ще го правим. Е, така... Настърп... Или я дай чиникът, дай чиникът, да. Дай тук чиник. Или я махни чиник. Не, дай чиник. Добре. Не, не, дай чиниката, дай чиниката. Няма да давам чиниката, да, почвам да чиник, стържа. Може, не, не, дай ще го направим чиниката. Добре. Почвам да стържа. Скъпи приятели, по рецепта настъргваме моркова. После настъргваме лукът. Не, лукът трябва да го нарежем, Любов. Трябва да се нарежи, така ли? Виж, че не трябва да бъде настържен също. Сигурен ли си? Да. Но така ще бъде по-лесно. Добре, айде ще го стържим. Не, да, ще го нарежем. Последно. Вече чиника не газва. Аз съм така по принцип, някой път трудно взимам решение. Сериозно? Да. Каква зореш ти? Стрелче. Е, стрелците взимат стрелец. По-бързо. Но асцендента ми е риби. Така че огън и вода доста се... Да, сложно е. Да, сложно да, да, да. Мислиш ли, че стига толкова? Или още да не стържа? Аби дай за всеки случай още малко. Айде още малко. У вас кой готви? Ми, обикновено Красена готви. Аз готвя също, когато имам възможност да готвя. Красена е приятелката ти. Красена е моята приятелка, да. Жена ти, така го да го кажем. Еми, не сме женени, но моята приятелка. Да. И тя готви главно, но правим, не правим някакви сложни ястия. Понякога пък тя така импровизира. Не обръщам толкова днешна, внимание на храната. Не съм кой знае какъв кулинар, ако трябва така кажа. Не съм. Сега тук да... Добре, ти си френски възпитаник, не си ли? Да, да, така, но не съм домошар, не съм човек, който трябва сега хубаво да си приготвя моята закуска, моят обяд, моята вечеря. Не е за мен храната нещо важно. Примерно културните неща са много по-важни за мен, те са повече храна за душата ми, отколкото храната. Фарнаси раз идва се ферро кантр айер. Физавитис стигна до последния кръг в клас на Стефан Танилов, но не ме приеха тогава. Заради говорен дефект? Имах едно съскане, да. Съсках малко. Казвах примерно, здравей, как си? И той ми казваше, че това ако не го от правя... От френското или? Не, не от френското, но... Здравей, как си? Здравей, как? Какво правиш за днес? И имах един такъв говорен дефект. И той ми каза, ако не го правиш, нещата няма как да станат. Тук не те приемат и тогава как заминаш пак за Франция? Заминах за Франция, защото си казах... Разкажи историята, защото е интересна. Ти не можеш така да заминеш изведнъж. Еми не, аз бях влюбен в едно момиче. Ага, кажи да, си го. Да, бях влюбен в едно момиче.
тя ме заряза. Беше ми казвала тогава, когато бяхме заедно, защо не пробваш да занимаваш се тази професия във Франция, ти говориш толкова добре френски. И фактически тя ми пусна така една муха в главата. Френска муха? Да, френска муха. Тя замина, аз не можех да... Тя беше за мен като наркотик, наистина, не може да живее без нея. И заминах по-скоро да я намеря, не се занимавам с тази професия. И в последствие така се стекоха нещата, че се записах в едно аматьорско ателие. Започнах там да уча. Имам преди да упражнявам професията на актьор. Той ми каза, защо не пробваш, моят преподавател ми каза Жан-Луи Робер, за което съм безкрайно благодарен. Ми каза, защо не пробваш да кандидатстваш в професионалната школа. Вече ме приеха там и после ме подготвиха. Да те приемат, също пак имало някакъв проблем с... не си говорил добре. Не говорих добре френски. Ага. Бях добрал френски. Виж се какво става. В България, заради говора и България, и във Франция си имал проблеми. Еми, общо взето винаги има така препятствия. Може би да. Може би да, в Германия. А на трябва трябваше да замина за Америка. Може би в Америка. Викаш да си остане много западна Европа. Тук да. Ми вуносави пазвам кохтово мале. Лозови сърмички по-младоженски на френски. Как ще звучи? По-младоженски? Младоженски лозови сърмички. Как звучи на френски? Значи... Сахми? Не, сахми. Не, не като циганите. Сахми. Не като циганите. Това така се сещам за един вид. Сещам за Ромео и Жулета. Където Жулета казва, обичаш ли ме, Ромео? Обичаш ли ме? Обичам тебе, Жулето. Пуда ме, майката. Общо взето. сърми как бяха, бе? Значи плавгун фарси, ма това са пълни чушки. А сърми са... Фой до виня. Фой до виня. Фой до виня. Фой до вин до фиансай. Ето. Фой до вин до фиансай. Как звучи това? Добре. Фой до фин до фиансай. Да. Фой до финя. Фой до финя. Фой. О, но вот. Фой. Фой. До финя. До финя. До фиансай. До фиансай. Точно така. Включвам котло на нас, фиансай. Фион Ктуон. Бетел Лук нещо много лошо го нарежах. Не, много е добре. Малко така нарязваме. Така е, ние ще си ги едем. Добре, ние си ги пробваме. Дали ще стане нещо, обаче не е ясно. Не бих пробвал, защото риза не е мит. А, не е мит, риза. Шегува се естествено. Слагаме олио. 4 супени лъжици олио. Да. И всичко това, което сме приготвили като съставки, нарязали предварително. Говорим примерно за целената. Слагаме вътре целинката. А този лук целия ли трябва да го нарежа? Не, достатъчно е това. Точно. Да. Направо го слагаме само лук. Да. Слагаме настъргания морков, слагаме и нарязания на ситно лук. В случая лука не е чак толкова ситно нарязан, но няма да мъчим Любо. Да, чакай се постарава малко поне. Не, стигаме толкова. Ти забелязваш ли си готвачите как режат лук? Страшно бързо. Чик-чик-чик-чик. Страшно бързо. Да, ще ти как да си нарязваш пръстите, не знам. Ще ти покажа. Ти може как да... Я да видя, може ли го правиш там? Опитаме. Мисля, че мога. Зимията част... Да, не съм го правил. А това, че те правят така, режат... Примерно... Много добре, а наситно как можеш да го направиш? Много добре се справям до тук, виж сега какво става. А, е това е да. Събират, обръщат. И се получи. Справям се! Браво, доста добре. По-добре, да, отколкото аз. Мете са малър оранте при финест, а те сте си люфу. А в България се връщаш заради френска пиеса. Идваш тук. Ми в България... Както си там актьор, нещата къде повече, къде по-малко се развиват. Не, искам да ти кажа, че в един етап във Франция аз и затова се върнах, защото ми беше много трудно, че тези пари, които получавах като актьор, не можех много да смогна. Тъй като това е все пак една, особено Париж, един град, който е страшно скъп. Да, много скъп. И там ако... Да, много. От такава гледна точка, че там ако не успяваш добре да изкарваш добри пари, много е трудно за живеене. Наистина е трудно. Не можеш ли да фанеш някаква втора, трета работа, нещо? Ма фащал съм, аз съм работил, аз съм репетирал и съм работил като сервитьор, раздавал съм вестници, всякакви неща съм работил. Не успяваш ли да закрепиш положение? Просто ми писна в един момент. Наистина ми писна и ми липсваше страшно много България. Е, крадец във Франция, сега чак такива неща. Да.
Не, като студент, между другото, имах един приятел Тома, който така ме учеше в супермаркетите да крадене. Да се отдаваш пари, да си излизаш и да си купуваш. Да се отдаваш пари, за да си купуваш храна, направо си напъваш чантата и излизаш. Ама един път ме хванаха, точно това беше странното, че имаше точно един господин от охраната, който ме чакаше отвънка. Ужас. Аз му си напълнил чантата. Ужас. Ужас, не бях. Много дил момче. Еми видя го и се върнах, оставих продуктите и си излезнах, естествено. Ще ми харесва. Леписано се селест. Скъпи приятели, към лука, целената моркова, прибаваме и ориза, една чайна чашка. Към това нещо прибаваме и половин килограм кайма. Значи каймата трябва да пожълтее, хубаво да пожълтее, така да има, да изглежда, да ви изглежда, драги зрители, сочна. Люба, много добре се справяме, човек. До тук, така, общо взето, опитваме се да направим нещо. Дали се справяме, се надяваме. Ще трябва да се справяш. Добре. Баща си. Станах баща, да. Да. Станах баща, роди ми се дъщеря. Да ти живе и здраве. Мерси много. Как се казва? Катерина. Катерина. Катерина, супер. Кръстила си на някой или? Не, не съм я кръстила на никой, просто това име много ми харесваше, Катерина. И така преценихме двамата, тя така да се казва. Супер. Мислихме за едно... Аз си мислих наскоро за едно име Ида, но си казах да й казват сега Ида ела тука. Ида идвам. Там. Да. Ида. И така, и е голямо удоволствие. Просто в момента е голяма забава. Не се спи много. Защото тя се буди през нощта. Нали, всяко бебе има колики. Да. И са големи грижи. Така животът ти доста се променя. Доста така трябва да бъдеш организиран. Ми чувствам се много добре. Усещането е жестоко. Мога да кажа, че съм малко изморен от недоспиване. Но... Жестоко нещо да имаш дете. Контрансон, малеро, не полуто му, те пер, онфан. От всичко това, което си изиграл, коя ти е била така най-на сърце? Еми, мога да кажа, че Жерар ми беше много на сърце. Корено, там пък игра гей. Да, там играх бисексуален. Да, бисексуален. Висиха ли то такива? Много те... Здрасти, пишеха се доста неща, че много хора си мислят, че съм хомосексуалист. Обиждаш ли това? Не, не ме обижда това нещо. Това даже България... трябва, защото да, това означава, че... Ми, че много добре съм се справил с ролята си. Да. Но в България много така лесно се слагат етикети. Страшно лесно. Тъпо е. В момента, когато те видят в нещо, те си мислят, че ти си такъв. Че ето, примерно, както беше с цифровизацията, те си това беше просто една... бях упражнявал нещо, което е... Спират на бабите. Моето уче как да си свържа. Да, много хора го казват това нещо. То просто преклено много се прожектираше. Кабелът от едната страна, кабелът от другата и това е. Добре, ма листа ли хората започват да вярват, че това не е човек, който участва? Не, не би казвам. Знаят, че това е роля, но специално при... В Забранена любов имаше доста хора, които си мислиха, че наистина съм хомосексуалист. Аниме за персекюте. Ще трябва малко сол да сложим. Аз да. Обичам да ми е соленко, затова ще си сложа три щипки. Ако ви се яде лютичко, ако сте любители на пикантните отварятки храни, да, може да си сложите. Може да си сложите и нещо по-пикантно. Ми за веккелько му нико пюсе за прондро сета му криминел. И какво е да играеш с такива имена като... Кристоф Ламбер. Макар че се е случило вече да играете. Нали? Не, аз не съм играл с него в тогава. В него филм си участвал, поправям се. Кой съм и така, да. Така съм бил някой от тълпата. Просто. А тук вече беше различно. А, да, това... Успя ли примерно да му споменеш, че като по-малък си участвал, да, да, говорихме си, филм, да. Сега пък вече... Да, да, говорихме си, разбира се, но той е така човек, който е... не може да ти се разкрие, да е открит към тебе. Това знаеш как гледа на психиката? На един човек, който иска да успее. Независимо в каква сфера, в случая като актьор. Да речем, 10 години назад се връщаш, статист във филм на Кристоф Ламбер. След 10 години главна роля, общи сцени с Кристоф Ламбер. Не, общо... Да, грубо! Да, така е. Това влияе изключително много. Аз мога много. Да кажа, че съм късметлия като човек и когато съм си пожелал нещо, то се е сбъдвало. Доста често се е случило да ми се случват нещата. Въпросът е, че понякога път не се случват така, както искам да се случат. Но се докосвам до тях, но просто не се случват така, както бих искал да се случат. Желавам ти много успех от тук нататък. Наистина, дързай. Мадам, аз жиреву да му набий сонс. Искам да те върна малко в детството. Да. Не ме е любопитно. Да. Кажи.
тъй като си живял във Франция, нали, хората, които те познават, са и така чели твои интервюта, виждали са твои изказвания, чували са и така нататък, са запознати, но на мен също ми е любопитно, примерно, да ми разкажеш малко за тези години във Франция, които... Баща ми работеше там. Да. Там работеше, беше първи секретар в посолството в Париж, българското посолство. Аз разбрах, че е бил културно аташе. Мисля, че... Не, да, първи секретар. На много места съм казвал, фактически баща ми каза, защо казваш, че съм културно аташе? Аз мисля, че си културно аташе бил. Той ми каза, не, бях първи секретар на посланника. Така ли? Да. И затова малко така сконфузно съм, объркано съм казал. Значи бащата някой... не е културно аташе? Занимавал се, значи в Люксембург... Дипломат. В Люксембург, когато е бил също там и там е имал мандат, когато съм бил още бебе, там е бил културно аташе и след това е станал посланник. Но в Париж беше втори секретар, първи секретар. И какво ти кажа, заминах, не аз знам, бях на 6 години. Ми да. Училището бях в едно буржуазно училище. Не може да говоря френски. Аз му казвам това и в други интервюта, примерно учителката дойде към мен и почна да ми показва картинки, да ми пита дали мога да кажа, примерно жаба как е на френски. Аз си отговарях на български директно. Беше така доста шоково, но едно дете страшно много попива, забелязвам това и с Катерина, даже има 2 месеца, те просто са много децата, още като бебета, те са необременени и те от така гледна точка са любопитни към всичко. И с те направо тръгват директно без някакви предразсъдъци да имат, а те директно тръгват да опознават света. И ти много лесно попиваш, вече на 6-7 годишна възраст ти страшно бързо учиш чужди езици, любопитен си много, запомняш ги много добре нещата. И тогава пък научих по-добре френски, отколкото български. Когато се върнахме в България, говорих пък по-добре френски, отколкото български. Да, и нещо друго. Да. Нали, във Франция, някакси в училището, пък децата са... Как да, да бях в едно буржуазно училище, а пък после се озовах в едно хулиганско училище, когато се върнах в България. И беше наистина още един шок, защото примерно идваш с тетрадките розови, черни тетрадки, зелени тетрадки, както е във Франция, примерно розова тетрадка за поезия, черна тетрадка за математика, синя тетрадка за... География, да, за предмети, нали? Защо така... А България е коренно различно нещо и аз излизам с... Тук в България даже с тетрадки да коренно. Четвърти клас, взимам ги тези тетрадки, слагам ги на масата и те казват, но какви си тетрадки, какъв си ти, бе? Язах ми, това са ми тетрадките по география, тетрадката по литература и така нататък. Но какви тетрадки, откъде идваш, какъв си ти, бе? И спретнат такъв прилежен с... Да, спретнат прилежен и да видиш колко бързо се промених. Защото си казах, че аз ще остана без приятели и хората ще ме смятат за някакъв спутаняк. А дъщеричката ще правим ли актриса? То е рано, да има аз да си питам. Що пък да не? Аз не мога да налагам на някой да става... Не съм от тези хора, които ще каже, особено на детето си, ще каже, ти трябва да бъдеш сега такава. Ако тя иска да стане, ще поддържам, разбира се, но нека да бъде така, каквото тя иска да бъде. Най-вече. Ще е актриса. Ми сега не мога да кажа. И двамата сте артистични, аз доколкото знам Красена... Как казваш за Красена, че артистично бе да познаваш? Еми така разбрахме, я познавам. Но... Не мога да кажа, не мога да се взема да кажа какво точно ще се случи за напред. Да, а нали тя е пиар, доколкото знам. Тя е пиар, да. Тя е пиар. И ти ли помага? Не знам. Помага ми... Помага ми от така гледна точка да пращам някакви мейли. Да, защото всеки един изпълнител, артист, винаги се нуждае от някакво такова лице, пиар, който да му помага с... Гледам, общо взето си ги правя нещата сам. И успяваш? Не е нужно да обременявам с моите неща. Понякога път успявам, понякога път не успявам. Различно е. Винаги човек не може да има само някакви... Да има всичко да му се гради от успехи и да му се случат нещата така, както иска да му се случат. Има винаги неща, които те свалят надолу. Освен френски други езици? Френският е... Много добър. Дали сте не му дизайн? Хоцтем, хоцтем, не знам. Не знам други езици. Скъпи приятели, оризан е готов. Леко посварен, леко позапържен. Перфектен е.
Перфектен е, вече сме готови към втора стъпка. Давай сега. Дай да пробваме сега. Да. Започваме да завиваме нашите сърмички. Чакай аз да си взема. Добре. Да. Нещо от този сорт. Даже по-малки, ако искаш да ги направим. С по-малко плънк. За да можем да ги завиеме така. Хоп. Браво, ти много добре спраш. Я да опитам. Какво се справи? Защо не се справя? Много добре, бе. Нещо много добре. Стана ли вкусно? Да. Че аз не мога да завия сърмичката. Така. Чакай сега. Така. Така. Хоп. Май трябва да... Хоп. Аз какво направих тук? Направих някакви кръвтаци. Аз направих просто някакви кръвтета. Боже ми, какво направих тук, бе? Аз съм същия. Ето, супер, добре се получава. След това отстрани. Ето една истинска сърмичка. Хоп, ето, хоп, вижте. На мен ми се получи по-добре, човек. Браво, тя е пък много добре. Страхотно. Не, нищо не съм направил. Нещо май не бие мен. Да ти кажа, идеята беше да направим младоженски лозови сърми, но като гледам как ги правим, по-скоро са сърми за развод. Да, разведени сърми. Да, разведени сърми. Наистина разведени. Или развеждащи сърми. Скъпи приятели, вкарвам нашите сърмички по-младоженски във фурната, а вие си запишете рецептата. Да. Младоженски лозови сърми. Необходими продукти. Една връзка лозови листа. Половин килограм кайма. Една чайна чаша ориз. Един морков. Половин глава лук. Една чайна чаша вода. 4 супени лъжици олио, целина и сол. Начин на приготвяне. Нарежете на ситно лука и целината. Настържете моркова и ги запържете заедно с ориза и каймата. След 3-4 минути добавете водата и овкусете със сол. Щом оризът поеме водата, свалете сместа от котлона и я оставете да изтине. Във всеки лозов лист сложете по една супена лъжица от плънката и завийте. Подредете готовите сърми в тава, залейте ги с чаша вода, добавете 2-3 супени лъжици олио и печете в предварително загрята фурна за около 30-40 минути. Сервирайте с кисело мляко. Благодаря ти. Аз също много. Имам книга на славата. Ето я, страхотна книга е. Виж, тук са звездички. Затова се наричам книга на славата. Между другото, това е от устата. Така, ето ти една страничка. Иска да ми напишеш нещо за спомен. Някаква мисъл, някакво пожелание. Мога да ти напиша една мисъл на Гоя. Значи, когато разумът заспи, демоните излизат. Ето, заповядай. Пак да го прочетеш. Когато разума заспи, демоните излизат. Това е цитат на Гоя. Супер, благодаря ти. Да погледнем в тази камера и да кажеш нещо умно за финал. Еми, ще кажа това, което... Нещо умно да кажа за финал. Това, което мога да кажа във връзка с това, което казвам. Умно. Това, което написах преди малко, е много важно да... че живота зависи от тебе. Това е, което мога да кажа. Прозвучавам. Чао.